Здравейте, приятели! Това е трета част на Hot Wheels Speed Dead. Съжалявам, че трябва да играя беззвукно, иначе не ми се чува много добре гласа. Скоро ще си взема нов микрофон, така че би трябва да ми се чува по-добре гласа. Направих някои неща, няколко рампейджа. И сега ще направим този Quick Race и един елиминатор, да не е чак толкова дълго видеото. Ето тази кола. Тя е много добра. Така. Леко ми лаги, защото в момента качвам втора част и снимам трета част. Съжалявам за този звук, но някакъв педерас над нас. Някакъв педерас генски над нас тук бучи сбор машината, ще му я навръв газа и ще му я пусна. Мамицата му изсъхне дано, защото е пати гея. И още съм настинал, така че ще ме чувате просто прекрасно, как понякога кашлям. И съм седмия, вие сте редко тъпико претенжал, кари. Ох, съжалявам, много искам си игра в моя акаунт. Там имам много по-добре ми е там. Стигнал съм по-далече, сега не ми е много кеф да игра пак тия. Ама го правя за вас, защото съм много готин. Бъдър. Скоро най-вероятно ще почна тая неделя. Let's play на World of Warcraft Cataclysm с моя приятел Дедими54, който има към 20 на клипа, 30 почти, никой не знае. Така че погледнете го и него, канала му е Дедими54. Съжалявам за тия звуци, обаче. Ох, съжалявам, това видео няма да е с най-добрия звук. Но поне да завърша първи, не, това ще е. То път съжалявам, но ще е малко по-късо видеото. За сега водя. Би трябвало да изиграя това състезание, ако има още някакъв рампейдж и го отключна. И го отключа. Извинете, нещо не съм много добре в момента. Ако отключа някакъв рампейдж и не ще го играя, и това ще бъде, защото не искам да е много дълго видеото. Максимум най-дългото ще ми е някакви 8 минути. И съжалявам, че някои писти съм ги направил без да ви ги покажа, обаче нещо ми стана с компютъра и ми изтри записа. Съжалявам. Какво беше това? Това беше много добър флип. Значи ще изигра толкова край си, това ще бъде. Както казах, скоро си купа нов микрофон и нова клавиатура, надявам се. Да видим. Малко по-дълго е, съжалявам. Гати, на картата изглежда, че пистата е някаква умотана, като аз не знам какво. О, да, и
преди няколко дни си купих Devil May Cry 3 за PlayStation 2. Това ми е една от любимите игри. Толкова обичам Devil May Cry. А главният герой Данте е много годин, между другото. Така, почти завършихме. Още малко остава и... Това е. Това ще бъде видеото. 4 минути, не е лошо. 4 минути нещо. И така, финиширахме първи, да видим дали сме отключили нещо. Никакви голове тук не сме правили, майната им, както казах. Да видим дали сме отключили нещо. Йей, браво на нас, браво! И... Quick Race, чудесно. Rampage, чудесно. Елиминатор. Прекрасно. Еми, това беше от мене. Съжалявам, но явно няма да има много-много звук. И това беше от мене. Довиждане.